В емисията ще видите Подготвиха справка с информация за дежурствата на лекарите в най-търсените специалности в Бургас НАП и МВР с проверки по морето Учени откриха как да се справим с умората Добър вечер, госпожи и господа. Вие сте с новините на канал, но аз съм Наталия Видесян. Община Бургас и регионалната здравна инспекция изискаха от болничните заведения в града да изготвят ежемесечна справка с информация за дежурствата на лекарите в най-търсените специалности. Целта е пациентите и техните семейства да знаят къде да търсят необходимата им специфична помощ и да не губят ценно време в предвижване от едно до друго място. Не всяка болница разполага с еднакъв потенциал в най-търсените специалности ортопедия, травматология, педиатрия, хирургия. Много от тях са профилирани, затова Община Бургас съветва своите жители и гости да следят справката. Графиците за дежурствата да се изготвят така, че да няма необгрижени пациенти, включително нощем и през почивните дни. Полезната информация се публикува ежемесечно в сайта www.burgas.bg, раздел Здравеопазване. Увеличили са се значително кражбите по морето това лято. Въпреки интензивните мерки от страна на полицията, джепчиите стават все по-изобретателни, мобилни си и бързо се събират там, където има много хора и лесно могат да откраднат. На много места по морето тази година има цивилни полицаи, които следят за кръците на плажа и на най-оживените по курортите. Защото именно през летния сезон джепчи от цялата страна идват на морето именно да обират туристите – към момента, всъщност най-голям бич се оказва джипчийските кражби, тъй като и за тази година въпреки активната дейност на полицейските служители в синхрон с туроператори и с преводачи и разпространяването на превентивни брошури на няколко езика с цел ограничаване на случаите на джипчийски посегателства. Техният брой продължава да е плавен към бележа всъщност и леко увеличение. Най-често случаите на кражба са станали в градския транспорт. Като най-потърпевши са туристите, които се превозват с градския транспорт между Несебър Стария град и най-горомият курортен комплекс България – Слънчев бряг. Тази посока за пореден път може би е мястото да споделим, че е много важно всички туристи да не държат парите си дебитни, кредитни карти заедно с пин-кодовете на едно място, а те да могат да бъдат на по-трудно достъпни места и ако е възможно парите да не са в наличност. От началото на сезона от полицията вече са заловили двама джепчии, но това е малка част от гастролерите по морето. Немалко малко са и случаите, обаче, които остават извън статистиката, защото потърпевшите не подават сигнал в полицията. Тази посока имаме вече и две джепчийски, които са задържани през последната седмица и те са извършили своите набези, естествено, на територията на Слънчев бряг, но тяхна жертва е станала възрастна дама от Ловеч която е обрана по въпросният механизъм и от нейната дебитна карта в последствие на сумата от 400 лева. От полицията съветват да не оставяме вещите си без надзор и да не носим големи суми пари. Туристите не трябва да разчитат само на полицията, а винаги да имат едно на ум, защото кръците никога не си почиват. Бургас става все по-предпочитано място за живеене, почивка за руските граждани. От години се забелязва тенденция, че все повече руснаци си купуват апартаменти тук и цяло лято почиват по морето. Ленка и съпруга ти са избрали да прекарат лятната си вакансия в Бургас, защото градът е добре устроен и климатът е добър, а хората гостоприемни и мили. Избирам да почивам тук, защото ми харесва климатът. Харесват ми и хората, доброжелателни са. Харесва ми и близката култура близка култура. Още нравится. Всичко е хубаво. Въздухът е хубав, климатът и средата е гостоприемна. Светлана е от Москва, но вече пет години всяко лято прекарва почивката си в Бургас. Тя също е със семейството си тук. На мен ме харесва българската природа, българския климат, морето, всичко ме харесва. Освен добрия климат, природата е топлата вода на морето. Руските граждани са избрали Бургас заради удобствата, които предлага градът. Ой, погода е очень да, Почивката ми тук си я е прекарва много добре. Морето е топло, има детски постатки, където да играят децата ми. ми. Така от година на година все повече руснаци избират да прекарат вакансията си в Бургас и дори някои от тях вече си купуват апартаменти в града. Дарителска кампания в помощ на 7-годишният Божидар организира Община Камено. Детето е с злокачествено онкологично заболяване и се нуждае от лечение, което му предлагат единствено в Турция. Божидар страда от тумор на гръбнака. Веднъж вече му е направена операция в София, където лекарите поставят диагноза доброкачествен тумор. След операцията страданията на момчето продължават и родителите му го завеждат в клиника в Турция където се вижда, че туморът се разраства и е злокачествен. В момента Божидар е на лечение в Турция, но се нуждае от средства за провеждане на химио- и лъчетерапия. Нали, всеки може да помогне с един ДМС на 17777, с текст БОБЧО, бътуй, чето е българско СА и българско НА над 45 000 лева са необходими за да оздравее Божидар. Всеки, който желае, може да изпрати СМС с текст DMS Бобчо на номер 17777, като цената е 1 лев. НАПИ и МВР започват масови проверки по Черноморието. Основният акцент е отчитането на оборота и издаването на касови бележки. Данъчни инспектори, служители на МВР и на НАП се почват лятна контролна кампания. Очаква се до края на сезона те да успеят да извършат 25 000 проверки. Основният акцент при проверките на търговските обекти е отчитането на оборота и издаването на касови бележки. За първи път тази година не издаването на касова бележка може да се санкционира освен с глоба и с запечатване на самия обект. Овличиха минималната пенсия, тя вече е 180 лева, след няколко месеца се очаква пенсията да стане 200 лева. От 1 октомври пенсията трябва да се увеличи с още 20 лева и да стане 200. Нарастват минималните размери на останалите пенсии за трудова дейност, пенсиите за инвалидност поради общо заболяване, пенсиите за инвалидност поради трудова злополука и професионална болест и наследствените пенсии. Според пенсионерите обаче тези увеличения с 40 лева са недостатъчни да покрият месечните им разходи. Поне 68% от българите и техните семейства не са си купили нито една книга през последната година, показва проучване. Само 32% от анкетираните в него са отговорили, че в домакинството им е закупена книга в изминалите 12 месеца. Отчита се и факта, че при така зададен въпрос хората често лъжат и идеална на нечетящите може да е по-висок проучването са участвали 819 пълнолетни българи. Социологическата агенция проверявала колко книги си купуват българите и през 2010 година. От тогава дялът на некупуващите литература се увеличава, като изследователите отчитат и тенденцията на преминаване към четене на компютър. Едва 13% от участниците в тази годишното допитване са вземали книги от библиотека. Друг фактор е затрудненият достъп до книги на по-възрастните, които не ползват нови технологии. Четящите са предимно млади хора с висше образование, които населяват по-големите български градове. Два пъти повече жени си купуват и взимат книги от библиотека в сравнение на четящите мъже. Почти половината от анкетираните на възраст между 18 и 35 години са си купили книга през последната година, като това може да се обясни и с нуждите на образованието. Само около една четвърт от младите обаче са взимали книга от библиотека. Учени от университета Куин Mary в Лондон откриха ефикасен метод за избавяне от хроничната умора. Оказа се, че за справяне с синдрома на хроничната умора помагат контролираните от експерта редовни физически упражнения с умерена интензивност. До тези заключения учените стигнали след като 12 седмици следили здравословното състояние на 200 души, които не само приемали лекарства срещу депресия и бесъние, но и извършвали физически упражнения. Било установено, че се подобрило здравословното състояние на около 40 участници в сравнение с това в контролната група, която включвала 100 души. Учените са на мнение, че за засегнатите от хронична умора това е добър метод да потиснат симптомите, без да е нужно да посещават болница. Освен голяма умора, синдромът на хроничната умора може да предизвика мускулни и ставни болки, възпаление на гърлото, болезненост на лимфните възли, главоболие, проблеми с запаметяването и съня. Така се разделяме, госпожи и господа. Благодаря ви, че бяхте с нас. Приятна неделна вечер!